Какво означава за вас това събитие и събирането на толкова национални отбори на едно място? Това събитие беше уникално по рода си. Първото такова, което организираме. Искахме да окажем своята признателност към бившите национали от близкото минало, които са дали много за българския волейбол. А също така да покажем и бъдещето, което е според нас много светло. Какво според вас трябва да вдъхновява младите? Победи, пътят или екипът около тях? Трябва да е съвкупност от трите. Спорт Респект има честта да облича националните отбори. Какво означава за вас като ръководство това доверие? За нас това ново партньорство е изключително позитивно. Много сме доволни от добрата взаимовръзка между Българска федерация волейбол и Спорт Респект и се надяваме да продължи за напред това. Смея да кажа, в момента създателите имат една от най-хубавите екипировки. Какво бихте искали да покажете на света чрез българските отбори извън резултатите? Извън резултатите бихме искали да покажем, че имаме чудесно младо поколение, отговорно, което расте, дава всичко от себе си и ще извърви пътя към успеха по най-бързия начин възможен. Вярвате ли, че са силни партньорства, както Българска федерация по волейбол и Спорт Респект, волейболът у нас може да продължи да бъде водещ пример в колективните спортове? Силно се надявам, защото Българска федерация волейбол осигурява най-добрите условия съвместно с Спорт Респект, които са възможни, за да могат състезателите и щабовете да мислят само единствено за волейбол. Страхотно, много ви благодарим.